Ние докъс стигнем до там. Ами ще трябва да го изчакаме тогава. Ами аз наред с чакането. Да, аз просто казвам, че трябва да го чакаме. Добре, това нещо ще вземе ли да се спали най-пак? Почава, че забравя микрофона, че ми е близо и го удрям с банана. Чий банан? Моя банан. Скърцаме ли се смееш? Да, смеещо ми е. Си дропто не мога да пия музиката, само чувам пакета, как трака тук от пипс. Коси на моя екран падна. Пада и на, и на, и на мен. Виж я, опитам се да не натигне на моя. О, не! What the fuck? Горката, о, тя се полагам, призна! Полагам, че в крайна сметка Зайка ще финишира първи. Просто, тя просто призна. You never see you coming. Аз паднах. Не, не видях. Айде отидем в града, защото там има много което за взимане. Какъв е този там? Так, какво? Не е виждала хора да играят играта или какво? Тя си пусна това също. О, вау. Живо жена в играта? Има двама тук, да. Те са... И те играят двамата също. Сега тук ако паднем, ще умрем, да. Давай. И аз няма да скоча. Казва го в момента, в който скача. Ама аз не скочих, в смисъл, е това е да скоча. Да. И тук може. Малко по... Фак! Как не иска се да скоча? Out of context! Intrusive thoughts be like... Go. Yeah, аз отивам в гърба, да се прибера и да взема квест. Добре. Какво беше това звук, което бе? Blood and Thunder. For the Horde нямам място за квестове. Same. Гоним лъв. Гони го ти. Out of context. Искам да съм негър. Негър Алабама. Негър, негър. Това е инсейн. Out of context отново. Буквално животната ми стъпва в крачка с песента. Найс. О май гад, точно за тази песен си мислех. Преди да почне. Damn. What? What the fuck? Човек, косанурката ми е много епична. Искам Let's се. Go. Let's go. Качи се горе. Качи се нагоре. Моята реакция, когато имам аутизъм. Не, това падна по-надолу, човек! Оф.
ужас. Зхевра повис. Какво значи това? О, трябва да убия зебри, ама ти това опет преди малко, сега си спомням. Ще ходи по бунината нагоре. Фак! Виждам те там го. Хайде де! Геймшит. Какво се случи? Мале, как ми лагва! Просто не мисля да кажа повече. Защо? Падна най-надолу! Оф, не. Отказвам се този квест. Махам го дори от това нещо. Махам го. Чао. Писни ми от тебе. Бай. Не, искам да умра. Що? Out of context. Уууу!